Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Карин Околие. Нови близо 33 милиона лева за стадиони в Пловдив. Под обсада от фенве Общинският съвет града отпусна по още 16 милиона и 350 хиляди лева за съоръженията на Ботев и Локомотив. Средствата ще бъдат разплатени в три бюджетни години. Комисии от експерти ще следят разходването им, както и строителните дейности. Ще се търсят и още пари от държавата. Свещеник е предрекал трансфера на Рейна Сименто. Това обяви новото попълнение на Лудогорец на официалното си представяне. Майка ми беше на църква преди 3 месеца и свещеникът ти каза, че ще отида в голям клуб. Ето сега това е факт. 17-те си поредни титли Лудогорец е сред най-добрите в Европа. Надявам се да направя феновете щастливи. Промяна на началния час за домакинството на Левски срещу Черно море в събота във Велико Търново. Вместо в 17.30 часа двата тима ще играят в 12.30. Нов вариант за футболната суперлига разбуни духовете в Европа. Компанията, която представлява основателите на проекта Барселона, Реал Мадрид и Ювентус, предложи формат от 80 отбора. Две години след краха на първоначалният план за създаването на суперлига от компанията А22 разкриха новото си предложение. Една от промените е, че достъп ще имат всички до турнира, не само грандовете. Участниците да бъдат между 60 и 80, разпределени в 4 дивизии с 14 мача на сезон за всеки тим. Това би било с мач повече, отколкото имат сегашните финалисти в Шампионската лига. Президентът на Ла Лига Хавиер Тебас беше един от многото възмутил се от поредния опит за създаването на суперлига. Суперлигата е вълкът, който се е дигизирал като бабата, опитващ да излъже европейския футбол. Неговия нос и зъби са много големи. 4 дивизии в Европа? Разбира се, първата ще бъде създадена за тях, както беше през 2019-та. Управление на клубовете? Разбира се, че само от грандовете. Честваме 25 години от олимпийския триумф на Екатерина Дафовска. На 9 февруари 1998 година в Нагано тя печели единствения златен медал за България от Олимпиада. Чувството винаги е едно и също. Приятно. Променя се това, че времето много бързо върви и вече годините станаха много. Днешните поколения са съвсем други. Може би има някъде такъв талант, но не сме го видяли да се реализира. Не знам, трябва да попаднеш точното време на точното място, с точните хора. Боксовите националки мечтаят за максималните 4 олимпийски квоти. Преди квалификациите за Париж обаче предстои световно първенство в Индия през март. Как протича подготовката, провери Калоян Кюркчиев. Ню Делхи, Краков, Париж. Така изглежда пътят към голямата мечта на българските боксьорки – олимпийския триумф. Всички момичета имат шансове да вземат квоти, говоря за 4-те олимпийски категории, така че сега сме се концентрирани за световното първенство, което е края на март. Боксьорките ни ще се опитат да спечелят рекордните за България при жените 3 квоти. Имаме 4 олимпийски категории, така че надявам се, защо не е 4 квоти. Максималист, както винаги. Да. Преднано, стай преда. 20 секунди. Краката! Супер! Тенис. Тежък жребий за България за Купа Дейвис. Страната ни ще приеме Казахстан. Съперникът е с двама представители в топ 130 на световната ранг листа. България има право да избере настилката за двобоя, който ще се играе през месец септември. Кой е единственият български баскетболист, играл с реализатор номер 1 в историята на NBA Леброн Джеймс? Отговорът е на сайта btvsports.bg. Следва прогнозата за времето. Приятна вечер!